Христос рождається, славіте, Христос небес рящите, Христос на землі возноситеся, пойте, Господне, вся земля і веселіє, Господьте, люди, ярко прославіться. Здравейте, здравейте, деца! Приветствам ви с добре дошли! Как сте? Как се чувствате? Добре! И тази неделя Църковното училище по православно християнско вероучение тук, при средновековен манастир Свети Йоан Предтеча, ни приема в своите обятия. Приема ни, като ни се отдава възможността да обогатим знанията си, да се научим и да придобием християнски добродетели. В навечерието сме, скъпи приятели, на един прекрасен, радостен празник. Някой знае ли от вас кой празник наближава? Рождество Христово! Точно така. Правилно. Благодаря ви. Но всички ние знаем, че пътя до този празник не е лесен. В продължение на 40 дни, скъпи деца, всички ние се трудим. Учим се и проявяваме усърдие. Учим се как да обичаме и да уважаваме мама и тата. Учим се как да обичаме и да уважаваме батко и кака, нашето братче и сестриче. Учим се как да обичаме и да уважаваме баба и дядо, госпожите в училище, приятелите ни, съучениците си. И сега, скъпи деца, ние, след като положихме толкова много труд, толкова много усилие, ние сме на прага, ние сме радостни, ние сме весели, ние сме щастливи, защото сме поканени на една прекрасна, велика, необикновена вечер. Поканени сме, скъпи деца, на сбъднатата вечер, на онази вечер, която се ражда едно малко прекрасно детенце. Едно детенце, което донесе толкова много радост за всички човеци по цялата земя. Едно детенце, което прие в кротост, в мир и в голяма любов да се роди, за да ни дари с любов, да стопли нашите сърчица, да стопли душите ни и да ни каже, че ни обича. И така, скъпи деца, днескашният урок на този светъл, прекрасен, щастлив и радостен празник ще бъде Рождество Христово. Хайде сега, деца, за да можем да приемем на този светъл празник Господ Исус Христос в нашите сърчица, нека всеки един от нас да се даде въпроса какви трябва да бъдем, за да бъдем добри. Какво според вас е добротата? За да бъде едно дете добро, то трябва да слуша мама и тати. Чудесата се случват с вяра. С раждането на Господ Исус Христос се ражда надежда. Чудесата се случват навсякъде, където човек вярва в доброто. Вярвайки в него, той създава чудеса. Докторите правят чудеса, като спасяват човешки животи. Не знам как се случват, но за това са чудеса. Никой не знае. Според мен е добро да слушаш и да изпълняваш 10 Божии заповеди. Доброто е вярата в Господ и любовта към семейството. Светът е в мир. Раждането на новия живот също е чудо.
Добро да си даваш играчките на другите деца. Доброто според мен е да вършиш добри дела и да помагаш на хора в нужда. Чудесата се случват тогава, когато човек силно вярва и се моли от все сърце и от душа на Господ Исус Христос. Прощаваш лошото, което са ти причинили, било то с обида или постъпка. В училище, например, събирахме пари, за да купим тетрадки на едно бедно детенце. Добро е силна дума. Никой от нас не е толкова добър, колкото Господ Исус Христос. Добрите деца се молят, за да бъдат и другите деца добрички. Всички можем да правим чудеса, стига да искаме, да вярваме и да имаме добри сърца. Прекрасни отговори. А сега, скъпи деца, кой ще ни разкаже за този светъл и прекрасен празник Рождество Христово? Рождество Христово е един от най-големите християнски празници. На него християните честват раждането на Сина Божий, Исус Христос. Според Евангелието, написано от Лука, това се е случило в град Витлеем, провинция Юдея. Тази година, скъпи дечица, ще спазим нашата хубава традиция и ще се обърнем към всички деца по света с молитвичка. Скъпи деца по света, и ние сме малки също като вас и няма с какво да ви дарим, освен с нашите чисти сърца и с любовта, с която Христос ни дари.